Никой не може да ти отнеме любовта към хората. И ето вече съм пред магазина на Yako.bg и е време да попитам някой консултант, яко ли е да живееш на палатка? Една палатка съм си харесал. Тази. Тази, ако е тази, която е заделена. Точно същата. Да, и ще ми дадете малко информация обаче. Яко ли е да живееш на палатка? Яко е определено яко. Който не е излизал на палатка да живее, нали, в кавички, аз лично бих го посъветвал да си пробва едно готино изживяване с приятни хора. Да. Е, добре, обаче ако завали дъжд, ви сега, аз ще ти задам някакви такива въпроси, които на мен са тотално аматьорски със сигурност, но и аз съм аматьор, защото за първи път излизам на палатка. Ако започне да вали дъжд, ще почне ли да капе вътре? Трябва да си взимам чадър вътре, да стоиш чадър или... Не, разбира се. Значи всички палатки по принцип си имат воден стълб. Имат си воден стълб на самата обвивка, която е на палатката. Какво ще рече воден стълб? Воден стълб е нещо по принцип... Нещо като лук ли? Да, тоест, не знам. Не, самата палатка има вградена мембрана, която предпазва от влага и дъжд. Тоест тази мембрана се нарича воден стълб? Точно така. Воден стълб има както на яките, така на палатки и на още други такива текстилни... А по принцип всички палатки ли са водонепромокаеми или вече в зависимост от цената има и такива, които и пропускат вода? По принцип в зависимост от цената има разлика във водния стълб на палатката. Като значи едната палатка, примерно ако е с 10 000 мм воден стълб, друга може да е с 2 000 мм воден стълб, като се има предвид, че палатките, освен това покритие, което е отгоре текстилното, което се вижда, има и воден стълб на дъното, което по принцип на дъното винаги е по-голям водния стълб. Тоест, на земята най-много се мокри и на земята най-много се трупа влага. Аха, а добре ли, като си направи палатка, т.е. да разбираме ли, че за всеки случай, като вали дъжд, отстрани трябва нещо тогава да се изкопая, да се оттича водата ли? Не, значи самата палатка, тя си седи наравно, сега стига да не е на нещо, което да стича водата, разбира се, всеки един човек трябва да се позиционира така, че да не се събира водата в една локва и той да се намира в една локва. Това в една нормална къща, ако се намира по този начин, по същия начин. Да, разбирам. И къщата ще му се наводни. Някакви такива по-специални особености при къмпингуването има ли? Тоест, някакви основни неща, които трябва освен палатката да ги имаме. Да, основни, които са задължителни. Разбира се. Хубаво е човек предварително да се подготви, да си има едно къмпинг оборудване за най-необходимите неща. Значи първо нещо, облекло, трябва да си има един спален чувал, защото когато се качи, ако е в планината, примерно, в планината е много коварно времето. Значи може да скачи на 20 градуса и през нощта да падне с 15-20 градуса температурата и да умре от това, е най-малкото нещо. Трябва да си има предвид. Една постелка е хубаво, защото ако седиш на твърдо и на камъни, ще ти убива, няма ти е много готино. Има и други много неща, къмпинг аксесуари, има си за готвене, котлончета има. Да. Всичко необходимо, което може да има в една къща човек. Ако щеш и ти душ за къпане, кърпи и всичко останало. Тук в магазина вие го предлагате? Всичко предлагаме, да. Примерно, хубаво ли е човек да се вземе, както излезе, нали, да нощува на палатка, примерно ракийка, биричка, нещо за печене? Това си е строго индивидуално, това си е вече различно от къмпингуването, иначе си е готино, да, разбира се, особено с готини приятели, с готина компания. Има си всичко необходимо за да се сготви, за да се направи, за да се стопли, ако ще е сутрин да едно чайче, кафе, вече биричка, скара там. Да, и последен въпрос. Когато избираме място, където да си разположим палатката,
Сега, това, което на мен ми идва отвътре, предполагам, че е по-добре да бъде някъде на завет, защото ако я сложим някъде на открито, има ли възможност вятъра просто да е издуха? Така, значи... Те колчета колко дълбоко влизат, т.е. има ли там някакви особености вече? Има, да. Значи, първо човек трябва да се съобрази с времето и с позиционирането на палатката. Хубаво е, да, ако вече има много силен вятър, палатката тя се хваща с колчета, като има вече различни като дължина, като материал, има пластмасови, има метални колчета, които е хубаво, нали, колкото по-здраво и земята съответно да е здрава, вече при вятър, при такива атмосферни условия, хубаво е човек да се съобрази с това нещо. Да, благодаря ти много за информацията. Също ти благодаря. Дами, уважаеми зрители, ето аз взех моята първа палатка в живота си и само след 2 дни отивам да живея на палатка някъде из югоизточните Родопи. И ето ни вече сред природата, тук близост до меандрите на Бяла река, с палатка в ръка, която взех от магазин Yako.bg и те първо ще я сглобяваме с моят помощник, който е зад камерата, нека дойде тук. Ето това е моят помощник. Тя е сглобявала палатка като дете ли ми каза? Като дете, аз не съм сглобявал и като дете, така че те първо започваме. Let's go! Престъпвам към отварянето на палатката, като съм си осигурил за всеки случай една лопата и една брадва, с която ще забивам колчета в земята. Отваряме палатката и нека видим какво има вътре в нея. Сега се намира в ето тази торбичка, която е тежка около, всичко тежи около 6 кг. Махаме тия тук някакви връзки, разопаковаме. И вътре има някакви много странни неща, пак казвам за първи път в живота си разопаковам палатка. Тук има просто това, най-вероятно са колчета. Да, това са колчета, които са, не знам колко са, поне 20 сигурно са на брой. Ставаме ги в страни. Така, това какво е да видим? Така, това. Да, това са представки, с които се изпълва всъщност палатката. И те са към 20. Така ще ги сглобявам. Не знам помощникът, който е разпъл палатка като дете, ще ни съдейства най-активно. Малки колчета, такова малки сглобяващи части, големи, не знам как се наричат, как се справим, идея си нямам, ще видим. Така. Тук има няколко части. Това е едната част, предполагам, това е за земята, за пода. Отделяме тук в страни. Това вече е горната част със сигурност. И това е, може би, не знам, започваме. И така,
Това е нашата уникална палатка Campus 3, която, както споделих, взехме от магазин Яко.бг и специални благодарности. Палатката е много готина. Сглобихме я долу-горе за около 1 час, час и нещо, поради факта, че за първи път сглобяваме палатка. Тук има прозорче, което може така си го отлепете. И тук има едни колчета, те се залепват тук. И палатката се проветрява, ето така, хоп, и вътре ви става по-хладничко. От другата страна също има такова прозорче, ето, елате да видите, само тук трябва да внимаваме, много е важно да внимаваме, има въженца, които помагат за опъването на палатката, внимавайте. Може да си ги маркирате с някакви знаменца, за всеки случай, за да не се спънете с тях. Така, и ето тази страна също има още едно прозорче, което ето така, хоп, по същия начин го отлепете и си го залепете и то стои отворено. И има още един по-голям прозорец за още по-голямо проветряване на палатката, ако ви е много горещо през нощта. Ето тук, отваряте, той е с цип. Отваряте го и хоп, закачате си го тук, е тук на тези джаджи, или си го дигате така просто нагоре и влиза въздух. И също така има такава мрежичка против комари и няма влизат и комари. Уникална работа! Помещение на палатката. Палатката е доста широка, тя е за 3 човека, но ние сме сложили, за да ни е по-комфортно, и надуваем матрак. И вече става мега яко, тук може и да си живеете. Ето, идвате вътре, широчко, лягате си, мега яко, завивате се, хубаво е през нощта да се запасите с одеялца или другия вариант да си вземете спални чували, защото тази нощ бяха паднали температурите до 3 градуса. Сутринта има и роса, така че си вземете поне 2 дебели одеяла, за да не ви е студено през нощта. Също така си вземете и един фенер. Аз съм си избрал тук едно фенерче за около 19 лева, което е много мощно и може да ви свети цяла вечер. Ние лично стояхме до късно през нощта, до към 12 часа на открито, в компанията на барбекю и червено вино. Абе, ако искате наистина да си изкарате яко сред природата, просто си вземете една ето такава палатка от Яко.бг, която е, както виждате, с много удобно спално помещение и отделно, тук отпред има още 1-2-3 метра дължина и около 2 метра широчина помещение, където може да си слагате багаж. Лично аз наистина съм изключително доволен от палатката и не се опъва никак трудно. Щом ние успяхме да я опънем без да сме разпъвали палатка до сега, значи и вие бихте се справили. Намираме се точно на меандрите на Бяла река, са малко по-нагоре и утре ще ги посетим, защото вече стана късно, ще си направим малко барбекюто. Няма да успеем да отидем за риба. За риба ще отидем, рекичката ни е точно и тук на 20 метра от нас. Много хубаво местенце си намерихме наистина. Само че да стигнете до меандрите на Бяла река, трябва да се мине през реката, която е тук отдолу. И няма как да минете, ако не сте с високопроходим автомобил. Другия вариант е пеша, понеже трябва да се мине през реката. Ако сте с нормален автомобил, спирате преди реката и отивате пеша.
След малко ще си правим барбекю. Взели сме си въглища, дървени въглища. Ето това е друго нещо, което аз за първи път също ще ползвам дървени въглища, както и палатка. Както и въдица. Както и въдица от преди, като ученик. Още тогава съм спазвал, съм ходил за риба и от тогава не съм ходил и ще видим всъщност дали ще хвана нещо изобщо от реката. Казаха, че риба има. Mr. 3 Hours Fitness Diets Emotions and Love.